Добре дошли! Днес захващаме с една тема, която става все по-актуална – дроновете. Или, както е по-официалното име, безпилотните летателни системи. Точно така. И по-специално правилата за управлението им тук, в България. Имаме няколко документа от ГДГВА, Гражданска въздухоплавателна администрация. Да, официалните ръководства. И целта ни днес е да извадим най-важното. Нали, как да ги ползваме безопасно, законно, особено в тази неограничена категория, без да се изгубим в текстовете. Абсолютно. И то е важно, защото дроновете вече са навсякъде. От хоби, снимане за удоволствие до съвсем професионални неща. Да. И да знаеш правилата, това е ключово. Не само за самия полет, нали, да не стане инцидент, а и за уважение към другите хора, към тяхното пространство, към самото въздушно пространство. Всеки, който хваща дистанционно, трябва да ги знае тези неща. Добре, да започнем тогава от А и Б. Термините. Постоянно казваме дрон, но в документите пише БВС, БЛС. Каква е разликата всъщност? Не е сложно, но е важно. БВС е съкращение от безпилотно въздухоплавано средство. Тоест самия апарат, дронът, който лети. Самата машина. Да. БЛС е безпилотна летателна система. Това е цялата система, включва БВС-то, дрона, плюс дистанционното, нали, контролната станция. Плюс връзката между тях. Ясно. Значи БЛС е всичко заедно. Точно. И европейските правила, които и ние прилагаме, използват точно тези термини. БВС и БЛС. Важно е да се знае. И веднага може би да кажем за категориите. Полетите се делят на 3, според риска. Да, това го пишеше. Неограничена, на английски open, после специфична, specific и сертифицирана, certified. Ние днес ще се концентрираме върху неограничената. Тя е, така да се каже, за масовия потребител. С най-нисък риск. И за нея не трябва специално разрешение от ГВА. Не трябва предварително разрешение. Но има си ясни правила и ограничения. И те трябва да се спазват стриктно. Добре, да ги видим тогава тези правила за неограничената категория. Кои са основните неща, които не трябва да забравяме? Няколко са ключовите. Първо, теглото. Максималната излетна маса, MTOM, на дрона трябва да е под 25 кг. 25 кг. Това е доста всъщност. Да, но тук MTOM означава абсолютно всичко на борда. Не само дронът, ами и батерията, камерата, ако има такава, някакъв друг товар, всичко. Разбирам. Значи напълно оборудван дрон под 25 кг. Точно така. Второто, може би най-важното правило. Полетът винаги трябва да е в обсега на визуална видимост на пилота. VLOS – Visual Line of Sight. Тоест да го виждам с очите си през цялото време. Да, с невъоръжено око. Никакви бинокли, телескопи и подобни. Освен, разбира се, ако не трябва да го приземиш аварийно, тогава за малко може. Но по принцип, постоянен визуален контакт. А ако имам приятел до мен, наблюдател, той не помага ли? Може да има наблюдател, разбира се. Той помага като оглежда небето за други самолети, за препятствия, но трябва да стои точно до пилота. Трябва да могат да си говорят бързо и лесно. Ясно. И много важно, наблюдателят не разширява твоя VLOS. Ти, пилотът, трябва да си виждаш дрона. Той само помага с допълнителни очи. Добре, това е важно уточнение. А онези полети с очила, дето гледаш през камерата на дрона? FPV. FPV полетите са разрешени в неограничената категория, но има едно голямо но. Само ако имаш наблюдател точно до теб, който поддържа непрекъснат визуален контакт с дрона и може веднага да ти каже, ако има опасност. Значи пак стигаме до наблюдателя. Да. Ти гледаш през очилата, но той е твоите очи на земята, които виждат самия дрон. Отговорността си е твоя, но той осигурява тази визуална връзка. Ясно. А височината, докъде може да летим нагоре? Има таван, да, 120 метра. Обаче тук има една уловка в дефиницията. 120 метра от най-близката точка на земната повърхност под дрона. Т.е. ако летя над хълм? Точно. Ако летиш над хълм или в планина, дронът трябва да следва релефа. Във всеки един момент разстоянието между него и земята, точно под него, не трябва да надвишава 120 метра. Не е 120 метра спрямо теб или спрямо точката на излитане. Това е много съществено, особено за снимки в планината, да? Абсолютно. Има ли изключения от тези 120 метра? Има. Две основни са.
Първото е, ако летиш близо, дефиницията е до 50 метра хоризонтално, до някакво изкуствено препятствие, което е по-високо от 105 метра. Примерно, висока сграда, комин, антена. Да. Тогава можеш да летиш до 15 метра над върха на това препятствие. Но само ако имаш изричното разрешение от собственика на това препятствие. Ага, трябва да питаш собственика. Да. Второто изключение е за безпилотни планери по 10 кг. Те могат да се издигат на повече от 120 метра над земята, стига през цялото време да се на не повече от 120 метра височина спрямо пилота. Това е полезно при полети по склонове, нали използваш термилеките. Ясно. И освен тези неща, какво е напълно забранено да се прави в тази категория? Две основни забрани има. Първо, не може да се превозват опасни товари. Никакви експлозиви, запалими неща, токсични, списъка е дълъг. Логично. Второ, забранено е да се изхвърлят каквито и да било материали или предмети от дрона по време на полет. И трето, което е изключително важно, трябва винаги да се пази безопасно разстояние от хора и абсолютно никога да не се лети на струпвания на хора над тълпи. Добре, това очертава обща рамка, но спомена категориите А1, А2, А3, вътре в неограничената. Какво ги отличава? Предполагам, пак е свързано с дрона. Точно така. Тези подкатегории А1, А2 и А3 всъщност определят колко близо до хора може да се лети. И това зависи основно от две неща. От теглото и характеристиките на дрона има едни класове от C0 до C4. Да, виждала съм ги по кутиите. Да. И от нивото на подготовка на пилота. Общия принцип е, колкото по-наблизо до хора искаш да летиш, толкова или дронът трябва да е по-лек и безопасен, или ти трябва да си по-квалифициран пилот. Или и двете. Добре, да ги разгледаме набързо тогава. А1? А1 е за най-леките. Тук може да се лети близо до хора. Позволява се дори по изключение да се прелети над отделни хора, които не участват в полета. Но никога на тълпи. Тук влизат най-манишките дрончета, клас C0, под 250 грама, често са като играчки. Или такива, които сам си сглобил, пак под 250 грама. И за тях какво трябва да знам? За тези мъничките, под 250 грама, реално се изисква само да си прочел инструкциите на производителя. Може да прелетиш над някой човек случайно, но трябва да го избягваш и ако стане да е за съвсем кратко. Обаче в АЕ2 влизат и дронове клас C1. Те са до 900 грама. За тях вече правилото е да не се прелита над неучастващи лица. И ако неочаквано се случи, времето над тях трябва да е минимално. А за пилота на C1 вече се иска повече. Трябва да мине онлайн обучение и да вземе онлайн теоретичен изпит. Значи още при C1 става по-сериозно, а А2? А2 позволява полети близо до хора, но не и над тях. Това е ключовата разлика с А1. За А2 ти трябва дрон клас C2, който е до 4 кг. Основното правило тук е да пазиш минимум 30 метра хоризонтално разстояние от неучастващи хора. Да, има опция да намалиш тази дистанция до 5 метра, но само ако дронът ти има специална функция режим с ниска скорост и ти си преценил много внимателно всички условия – вятър, терен, хора. Значи може и по-близо, но с много уговорки. Точно. Но тук идва и голямата разлика в изискванията към пилота. За А2 трябва най-високото ниво на подготовка в неограничената категория. Трябва да си минал онлайн обучението и изпита, като за А1, А3. Трябва да си направил практическо самообучение в условия, които са безопасни, като за А3. И най-важното, трябва да положиш допълнителен теоретичен изпит, но вече присъствено в одобрен център. Аха, значи за А2 си трябва сериозна подготовка и изпит на място. Да. И последно, А3. Това е категорията за полети далеч от хора. Тук могат да летят и по-тежките дронове в неограничената категория клас C2, същите като за А2, C3 до 25 кг, C4 пак до 25 кг, но по-упростени без автономен режим, или такива, които сам си направил, до 25 кг. И какво се означава далеч от хора? Означава, че трябва да летиш в зона, където основателно очакваш, че няма да има неучастващи лица и няма да застрашиш никого. Има конкретно изискване. Трябва да пазиш минимум 150 метра хоризонтално разстояние от жилищни, търговски, промишлени или зони за отдих. 150 метра. Това си е доста далеч. Да. И за А3 изискванията към пилота са като за А1,
с дрон C1, онлайн обучение и онлайн изпит са достатъчни. Разбрах. Значи А1 най-близо, най-леки дронове, лесна подготовка, А2 близо, но не над хора, по-тежки дронове, най-сериозна подготовка, А3 далеч от всичко, може и тежки дронове, подготовка като за А1. Точно така си го синтезира. Ключът е дистанцията до хората и теглокласа на дрона, което пък определя какъв изпит ти трябва. Добре. Постоянно споменаваме неучастващи лица. Кой точно е такъв? Ако някой ми гледа дрона с интерес, той участник ли е? Не непременно. Това е много важно да се изясни. Неучастващо лице е абсолютно всеки, който не е пряко ангажиран с полета и, най-важното, не е получил инструкции и не е наясно с мерките за безопасността от пилота. Тоест, За да стане някой участник, трябва да са изпълнени няколко условия едновременно. Първо, той трябва изрично да се е съгласил да участва, дори само като наблюдател. Второ, трябва да е получил ясни инструкции от пилота какво да прави, ако нещо се обърка, къде да стои, какви са рисковете. Трето, трябва да разбира тези рискове. И четвърто, трябва да може свободно да реши дали иска да участва или не. значи, ако просто видя някой да лети с дрон в парка и спра да гледам, аз съм си неучастващ. Абсолютно. Хората на плажа, в парка, които просто си върват по улицата, дори зрители на някакво събитие, където дрона снима нещо, но не е основният фокус, всички те са неучастващи лица. Добре. И тук е много важно да се подчертае, ако имаш масово събитие, концерт, състезание, това, че си пуснал съобщение по уредбата или си го написал на билета, че ще се снима с дрон, не прави хората автоматично участници. Не е достатъчно. Трябва лично съгласие и инструктаж. Да, изисква се индивидуално съгласие и инструктаж, което реално погледнато прави летенето на тълпи почти невъзможно в неограничената категория. За такива неща вече се отива към специфична категория, където има оценка на риска и специално разрешение. Ясно. Освен тези категории, има и общи принципи за безопасност. Нали, имаш едно правило I am safe, като мнемоника. Да, I am safe. Това е чудесен инструмент за самопроверка преди всеки полет, защото отговорността е на пилота да прецени дали е годен да лети. Всяка буква напомня за нещо. Illness – болест. Дори една лека настинка може да ти пречи на концентрацията или пук на ушите при промяна на височината. Да. Medication – лекарства. Някои лекарства, дори такива без рецепта, могат да причинят сънливост, да забавят реакциите. Винаги трябва да се проверява или да се пита лекар. Стрес. И то всякакъв. От работа, от лични проблеми, но и физически стрес от жега, студ, шум. Всичко това влияе на преценката. Намалява вниманието. Точно. Алкохол. Алкохол тук е абсолютно забранен. Правилата са ясни. Минимум 8 часа трябва да са минали от последната консумация до полета. Фатил. Умора. Когато си уморен, реакциите ти са по-бавни, преценката ти е лоша. Не трябва да се лети уморен. И eating. Хранене. Това може да звучи странно, но адекватното хранене и хидратация са важни, за да може мозъка и тялото да работят добре, да си концентриран. Значи, преди полет, бърз преглед, I'm safe. В кондиция ли съм? Точно така. Отговорност на пилота. Добре. Другата голяма тема – въздушното пространство. Летим, ама къде? Откъде да знам къде може и къде не? Да, това е, може би, най-важната проверка преди всеки полет. Пилотът е длъжен да се информира. Най-общо, въздушното пространство в България е разделено на контролирано. Това е клас С, основно около големите летища София, Варна, Бургас, Пловдив, Горна Оряховица, и неконтролирано, клас G, почти навсякъде другаде. И ние с дроновете къде сме? Полетите в неограничена категория са разрешени главно в клас G – неконтролираното пространство. В клас С около летищата по принцип са забранени, освен ако няма специално определени и публикувани зони точно за дронове. Значи около големите летища много внимателно. Да. Но дори по-важно за всекидневните полети е да се проверяват те наречените географски зони. DGA, GVA има интерактивни карти на сайта си ka.bg. Тези карти са задължителни за проверка. И какви са тези зони? Те са отцветени и всеки цвят означава нещо различно. Червените зони са напълно забранени.
Това са зони от съображения за сигурност около летища, военни обекти, АЕЦ, затвори и така нататък. Сините зони са пак около летища, но там полетите са разрешени, само че с ограничена височина, обикновено до 50 метра над земята или до 10 метра над най-високото препятствие – сграда, дърво. Зелените зони изискват координация, т.е. преди да летиш там, трябва да се свържеш с определена структура, например ръководство на въздушното движение или друго ведомство и да получиш разрешение. Жълтите зони са свързани с опазване на околната среда, често национални паркове или защитени територии. Полетите там обикновено са забранени или силно ограничени. И кафявите зони са за временни ограничения. Те се активират при нужда, например за полети на селскостопанска авиация, за борба с градушките, за военни учения. Докато са активни, полетите там са забранени. Значи, преди да излетя, трябва да отворя картата на Gova.ya и да видя къде съм и какъв цвят е зоната. Точно. И не само преди полета. Правилото е да се провелява картата преди всеки полет и това е много важно на всеки 15 минути по време на полет. На всеки 15 минути? Защо? Защото кафявите зони могат да се активират внезапно. Може да излетиш и всичко да е наред, но след 10 минути да активират зона за нисколетящ самолет. Ако това стане и ти си в тази зона, трябва незабавно да прекратиш полета и да приземиш дрона. Разбирам, това е важно. Значи картата трябва да е под ръка. Да, или на телефон, или на таблет. И също е добре да се следят и нотамите, Notice and Swearman. Те дават допълнителна актуална информация за временни промени или опасности. Новите дронове ще имат и системи за геоограничаване, които помагат, но отговорността си остава на пилота да знае. И едно златно правило, което винаги се повтаря, да се дава път на големите самолети и хеликоптери. Абсолютно. Безкомпромисно. Пилотите на пилотирани машини, особено на по-големи, много трудно могат да видят малък дрон на време. Затова отговорността за избягване на сблъсък е изцяло и само на пилота на дрона. Какво трябва да направя, ако видя самолет? Постоянно трябва да се оглеждаш, да сканираш небето. Ако забележиш самолет или хеликоптер, особено ако е на ниска височина, реакцията трябва да е незабавна. Или снижаваш дрона максимално бързо под 10 метра и поддържаш голямо разстояние, поне 500 метра, или ако това не е възможно безопасно, просто го приземяваш веднага. В никакъв случай не трябва да пресичаш пътя му или да се доближаваш. Ясно. А другата чувствителна тема – камерите и личното пространство. Какво казват правилата? Да, това е много важен аспект и регулациите го засягат пряко. Основният принцип е, че трябва да се уважава личния живот и спокойствието на хората. Но как се дефинира това? Ако твоят дрон има камера, микрофон или друг сензор, който може да запише лични данни, т.е. информация, чрез която може да се идентифицира човек, лице, глас, номер на кола, адрес на къща, тогава автоматично попадаш под действието на GDPR – Общия регламент за защита на данните и нашия закон за защита на личните данни. И какво означава това на практика? Означава, че по принцип ти трябва съгласието на човека, за да го снимаш или записваш така, че да е разпознаваем. Това важи и с особена сила за частни места. Не можеш да снимаш в двора на съседа или през прозореца му без разрешение. А на обществени места? В парка? На площада? Там е по-сложно, защото да искаш съгласие от всеки е почти невъзможно. Затова трябва да се прилагат принципите за защита на данните по подразбиране. Какво означава това? Означава да вземеш мерки да минимизираш събирането на лични данни. Например, да снимаш от по-голяма дистанция, така че лицата да не са ясно различими, да избягваш да се фокусираш върху частни зони, балкони и прозорци. Ако все пак се налага да снимаш отблизо, после при обработката да замъглиш лицата, номерата на колите и така нататък. Панорамните снимки, където хората са малки фигурки, обикновено са по-приемливи. Значи трябва да се мисли предварително как ще се снима. Точно. Принципът Privacy by Design. Още като планираш полета да помислиш как да не нарушиш нечие лично пространство. И винаги да си готов да обясниш какво правиш, ако някой те попита. Добре, да минем към по-практичните неща. Самият полет. Какво трябва да направя преди, по време и след като летя? Има ли някакъв ред? Да. Добрата практика е да се ползват контролни карти, чеклисти. Дори за прости полети помагат да не забравиш нещо важно. Можем да разделим процеса на 3 етапа преди полет. Това е най-важната част. Първо,
Проверка на зоната. Отваряш картата на ГВА, гледаш за ограничения, червени, кафяви зони. Оглеждаш мястото за препятствия, жици, дървета, сгради. Има ли хора, животни? Второ, времето. Какъв е вятърът? Има ли прогноза за дъжд, мъгла? Дронът има ли ограничения от производителя за вятър? Да, пише ги в инструкциите. Трето, инспекция на самия дрон. Оглеждаш рамата за пукнатини, витлата за наранявания, моторите дали се въртят свободно, батерията дали е добре поставена. Четвърто, батериите и на дрона, и на дистанционното да са заредени. Пето, кратка проверка на системите, ако дрона има GPS и компас, дали хваща сателити, дали компас е калибриран, ако се налага. Шесто, проверка на товара, ако носиш нещо, дали е добре закрепено и дали общото тегло, МТО, е в норма. И седмо, документите, ако се изискват за твоя полет, регистрация, сертификат за пилот, носят ли се. Доста неща са преди полета. Да, но остават рутина. По време на полет, основното, казахме, поддържаш VLOS, гледаш си дрона, постоянно оглеждаш небето около него за птици, други дронове, самолети. Следиш височината и разстоянието да не излезеш от разрешените граници. Даваш път на пилотираните машини. Следиш батерията на дрона. Много важно. Винаги планираш връщането и кацането с достатъчен резерв. Поне 20-30%. Не чакаш да светне червената лампа. И след като кацна? След полет. Пак е на бърза инспекция на дрона за евентуални повреди при кацането. Ако е мръсен, почистваш го. Изваждаш батерията, това е важно, и я съхраняваш правилно, за което ще кажем след малко. Воденето на полетен дневник, кога, къде, колко време си летял, не е задължително в неограничената категория, но е много полезно. Помага да следиш състоянието на батериите, на дрона, а и ако стане нещо, имаш запис. Спомена батериите няколко пъти. Повечето дронове са с липобатерии. Какво е специалното при тях? Да, липо-литиево-полимерни. Те са скрехотни, защото дават много енергия за теглото си, но изискват повече грижи и могат да бъдат опасни, ако не се внимава. Какво трябва да знаем? Няколко неща. Първо, зареждането. Трябва да се зареждат само с зарядно, което е специално за липобатерии и е настроено правилно за твоята батерия. Брой цетки, ток на зареждане. Зареждането трябва да става на незапалима повърхност. Керамични плочки, метална тава, нещо такова. В добре проветрено помещение. И най-важното, никога не оставяй зареждаща се липобатерия без надзор. Защо? Може да се запали ли? Да, има риск, макар и малък при изправни батерии и зарядни. Но риск има. И ако видиш, че батерията започва да се подува докато се зарежда или дори по време на полет, това е много лош знак. Веднага спираш процеса зареждане или летене, изключваш я много внимателно и оставаш на безопасно място, навън, далеч от запалими неща, да я наблюдаваш. Подутата батерия е дефектна и не трябва да се използва повече. Добре, това за зареждането е ясно. А съхранението? Съхранението също е важно. Не трябва да се оставят напълно заредени за дълго време, повече от ден-два, нито пък напълно разредени. Оптималното за съхранение е да са заредени на около 40 до 60%. Повечето интелигентни зарядни имат storage режим, който ги докарва до това ниво. Съхраняват се на хладно и сухо място, стайна температура е добре, 15-25 градуса. Не на слънце, не в гореща кола. И като свърши живота й? Изхвърлянето само на определените за това места за събиране на батерии. Има специални контейнери в много магазини за техника, супермаркети, в никакъв случай в общия боклук. Значи батериите искат уважение. Определено. Освен грижата за техниката, е добре пилотът да има и някаква базова представа как изобщо лети това нещо. Основните принципи. Като например? 4 основни сили. Подемна сила, от витлата, тегло, надолу, тяга, напред настрани и съпротивление от въздуха. Как фактори като плътността на въздуха влияят, например, на по-голяма надморска височина или в горещо време въздуха е по-рядък и дронът има по-малко мощност, по-трудно се издига. Ага. Как вятърът влияе, не само постоянния вятър, но и поривите, турбулентността около сгради или дървета, как теглото и особено центровката, къде центърът на тежестта, влияят на стабилността и маневреността. Не е нужно да си авиоинженер, но едно общо представа помага да предвидиш как ще се държи дронът в различни ситуации. Да знаеш какво да очакваш. Точно. И също, да познаваш основните компоненти на твоя дрон, рама, мотори, витла,
ESC, контролерите на скоростта на моторите, полетен контролер, мозъкът на дрона, сензорите, IMU с акселерометър и жироскоп, компас, барометър за височина, GPS, батерия, приемник, предавател дистанционното. Да знаеш горе-долу кое за какво служи. И най-вече какво да правя, ако нещо се обърка. Да, това е ключово. Да си наясно как реагира твоя дрон при загуба на връзка с дистанционното. Повечето модерни дронове имат функция Fail-Safe или RTH Return to Home. Автоматично се връщат към точката на излитане или кацат на място. Трябва да знаеш как работи това при твоя модел и дали е настроено правилно. Какво да правиш, ако дронът започне да се държи странно? Най-добре е да го приземиш веднага, щом е безопасно. Какво да правиш при проблем с батерия? Казахме, бързо кацане. Да имаш някакъв план за действие при основните аварийни ситуации. Добре. И стигаме до малко администрация. Регистрация. Трябва ли да се регистрирам някъде, за да летя с дрон? Да, в повечето случаи вече се изисква регистрация. Но тук е важно да уточним, регистрира се оператора на БЛС, а не самия дрон. Операторът е лицето, човек или фирма, което притежава или използва дрона. Аз като физическо лице съм оператор. Да, ако дронът е твой и ти го управляваш за лични цели, регистрацията е задължителна, ако поне едно от следните условия е изпълнено. Първо, ако дронът ти тежи 250 грама или повече, с батерията и всичко, МТО. Второ, дори да е по-лек от 250 грама, ако при удар може да предаде над 80 джаула кинетична енергия на човек. Това зависи от скоростта му, но като цяло засяга по-бързите дронове. И трето, ако дронът независимо от теглото е оборудван с сензор, който може да записва лични данни, т.е. камера или микрофон. И тук има една малка скоба, освен ако този дрон не е сертифициран като детска играчка според европейските директиви. Значи на практика почти всеки дрон с камера, който не е изрично играчка, изисква регистрация на оператора. Точно така. Дори да е по 250 грама, но има камера, трябва регистрация. Също така, регистрация винаги е нужна, ако ще извършваш полети в специфична категория, независимо от теглото. Как става тази регистрация? Става онлайн през сайта на ГДВА. Попълва се формуляр, плаща се някаква такса и получаваш уникален регистрационен номер на оператор. И какво правя с този номер? Този номер трябва да го поставиш физически върху всеки един дрон, който ти като регистриран оператор използваш и който попада в горните критерии над 250 грама или с камера. Трябва да е видим при проверка. Регистрацията е еднократна за теб като оператор, важи за всичките ти дронове, които отговарят на условията. Ясно. Има ли изискване за възраст? Да. Минималната възраст за самостоятелно управление на дрон, освен за най-малките играчки клас C0 или за частно направени под 250 грама, е 16 години. По-млади пилоти могат да управляват само под прекия надзор на квалифициран пилот, който отговаря на изискванията. Добре. А за страховка? Трябва ли ми гражданска отговорност? Тук отговорът е зависи. Застраховката гражданска отговорност към трети лица е задължителна в два основни случая. Първо, ако дронът ти тежи 20 кг или повече, дори да го ползваш само за кеф. Второ, ако използваш дрон независимо от теглото му, за каквато и да е професионална или търговска цел. Ако снимаш сватба, правиш оглед на имот, доставяш нещо срещу заплащане, трябва ти застраховка. А ако имам малък дрон под 20 кг и го ползвам само за хоби, за снимки, за мен си? Тогава законът не те задължава да имаш застраховка. Но тя е силно, ама много силно препоръчителна. Защото инциденти стават. Може да изгубиш контрол, да падне върху кола, върху човек, да причини щета. И отговорността за тази щета си е твоя, на оператора или пилота. Застраховката покрива точно такива случаи. Сумите не са големи, а спокойствието е безценно. Да, звучи разумно. И за финал да кажем няколко думи и за сигурността. Какво означава това при дроновете? Сигурността, за разлика от безопасността, се фокусира върху предотвратяването на злонамерени действия. Неща като саботаж, използване на дрона за незаконно наблюдение, за атака, за пренасяне на забранени предмети. И как засяга мен като обикновен пилот? За пилота в неограничена категория това означава най-вече две неща. Първо, да познава и стриктно да спазва онези забранени зони, които споменахме, червените на картите. Те често са забранени именно от съображения за сигурност. Военни обекти, летища, АЕЦ,
критична инфраструктура. Второ, отговорност на пилота е да пази самия дрон и дистанционното управление от кражба или от неоторизиран достъп. Да не ги оставя без надзор на лесно достъпни места. За да не попадне в грешните ръце. Точно. Също така да се използват само разрешените радиочестоки за управление и видеовръзка, за да не се пречи на други системи. И да се знае, че регистрационният номер на дрона те свързва с него. Ако дронът бъде използван за нещо незаконно, този номер може да помогне на властите да те намерят. Затова не трябва да се споделя безразборно. Излиза, че това да управляваш дрон в България, дори в тази най-достъпна, неограничена категория, си е доста сериозно занимание. Не е просто играчка. Определено не е. Изисква да знаеш правила, да проверяваш карти, да мислиш за височина, за разстояние до хората, за тяхното лично пространство, за безопасността на полета, за батериите, за регистрация, за страховка. Да, изисква отговорност. Един вид трябва да намерим баланса между свободата и новите възможности, които тези технологии ни дават, и отговорността, която идва с тях. И, разбира се, най-важният съвет май е редовно да се проверява сайта на ГДГВА, kca.bg, за актуална информация, карти и промени в правилата. Точно така. Тези регулации не са там за да ни пречат, а за да създадат рамка, в която дроновете могат безопасно да се интегрират в нашето ежедневие и в нашето небе. Те защитават и пилотите, и обществото. И може би, като за финал, един въпрос за размисъл, който идва от самите материали, които разгледахме. Технологиите при дроновете се развиват с бясна скорост. Стават все по-способни, летят по-дълго, по-далеч, стават по-автономни, камерите им са невероятни вече. Да, определено. Та, въпросът е, как мислиш, че ще трябва да се променят правилата в бъдеще, дори и за тази неограничена категория, за да отговорят на тези нови възможности? Как ще запазим баланса между иновациите и нуждата от безопасност и защита на личното пространство, когато дори любителските дронове стават толкова мощни? Какви нови етични въпроси могат да се появят?